Гласувах за спасението на България от бедността и демографската катастрофа. Това съобщи кандидатът за народен представител Петър Чобанов, след като упражни правото си на глас. Гласувах за едно по-активно място на България в политиката на Европейския съюз. Гласувах да опазим свещената българска земя неприкосновена от чуждо влияние и въздействие. Защо е важно да се гласува? Важно е да се гласува, защото с вота си да покажем, че след изборите можем да се обединим под национални приоритети, да покажем, че България е силна, да покажем, че България ще прибъде. Петър Чобанов пусна своята бюлетина в 16-та секция в Средно училище Христо Ботев – Враца, придружаван от други кандидати от листата и свои съмишленици.